Започна цялостен ремонт на пътя Никола Козлево – Ружица – Хърсово. Осигуреното европейско финансиране по програмата за развитие на селските райони е в размер на малко над 3 милиона и 500 хиляди лева. С издаване на строителната линия от вчера се извършва почистване на крайпътната растителност. В рамките на следващите 3 месеца 10-километровия участък от общинската пътна мрежа ще бъде с нов асфалт. Нас най-много ме интересува качеството. Ще има постоянно контрол от наша страна и ще наблюдаваме ежедневно. Проектът предвижда уширяване на отделни участъци от пътното платно, подмяна на настилката и изграждане на отводнителни съоръжения. Прокопават се и канали с цел на по-късен етап да бъде прокаран широколентов интернет. Цялостната рехабилитация на 10 км общински път ще осигури безопасен и по-бърз достъп до отделните населени места. Примерно превозваме други населени места деца за детската градина. Също така имаме ученици от Ружица, Хърсово, пътуват до Никола Козлево. Мащабният ремонт ще завърши през есента, като най-големият участък, включен в проекта, е 6-километровата отсечка между селата Никола Козлево и Ружица.